Няма съмнение, че Путин ще бъде преизбран на изборите за президент в Русия през март. Заради опозиционните действия на Алексей Навални и призивът му за бойкот на вота обаче избирателната активност ще бъде ниска. Прогнозата направи в сутрешния блок на телевизия Европа Михаил Найденов от Атлантическият съвет на България. Според него обаче в даден момент Путин може да загуби властта, като бъде свален именно от своите кръгове. Настоящият руски президент вече не може да регулира политическите процеси така, както го е правил в миналото и той става все по-неудобен, както във вътрешен, така и във външен план, коментира Найденов. За съжаление, залезът на ерата на авторитаризма в Русия е далеч, не е започнал, но аз виждам, че Путин може и да загуби властта, като бъде сменен от своите. Защото той на практика с тази реакция, спирането на Навални от избори, става все по, как да кажа, затворен, оплашен, бих казал. И не може с тази лекота да регулира политическия дневен ред. Ако Путин не се страхуваше и ако можеше с лекота да победи така както иска, той нямаше да забранява на Навални да участва в изборите. Но явно Путин вече не може да регулира така процесите, както в миналото го е правил. Въпросът е за следващите 6 години, той ще продължи ли да бъде гарант на стабилността на всички руски олигарси. Ако той може да продължи да им бъде гарант, най-вероятно ще запази властта си, но ако все по-неудобен става той както във вътрешен, така и във външен план, може да се очаква неговата смяна в даден момент.